Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Днес с Кирил Горанов ще говорим за китайската медицина, за връзката и с астрологията и за най-важните неща, които са ни необходими да знаем. Здравей, Кирил, радвам се да те видя. Здрасти. Да започнем с китайската медицина. Да. За нейната сила да поговорим. Ми, принципно това е медицина, която е над 6000 години. И всъщност основата на китайската медицина варира от философията за иниян, за това, което е вътре в нас и това, което е извън нас, петте природни феномена, нали, познати, повечето хора ги наричат елементи, което не е правилно, това си природни феномени в директен превод, и връзката свързана с балансирането на тия енергии. От гледна точка от към астрологията е важно да знаем, нали, че китайците също имат развита астрология. Тя не се базира само на годишния знак, както повечето хора знаят, нали, аз съм роден в годината на тигъра или на дракона, значи аз съм дракон. Не. В китайската астрология имаме знак, който е годишен, имаме месечен знак, дневен знак и часови знак. Така че те са 4 знака. И отделно имаме елементи, които са свързани с тези 4 знака. Така че стават 8 фактора. Много подобно като в западната астрология, там също имаме домове, имаме луна, асцендент, по същия начин стоят. Така че тя далеч не е това, което повечето хора си мислят. Нали? Край ние влизаме в тази година, тя ще бъде венчана с такава енергия. И, нали, много често казват, нали, че елемента е много ключов. Първо, това не е елемент. Нали? В западната астрология, да, наричат се елементи. В индийската се наричат елементи, но тук са природни феномени. И всъщност това, което е по-интересно в китайската медицина и китайската астрология, са така наречения съзидателен и деструктивен цикъл на природните феномени. То е много прост, аз мога го обясна. Да, би значи, било много интересно. Дървото, като елемент, то управлява два знака. То управлява тигъра и заека. По принцип, тигър и заек, които аналогично в нашата астрология отговарят на водолей и риби. И те се водят, нали, дървени знаци. Дървото подхранва огъня. Нали, като фърлиме дърва в огъня, то се подхранва. Това е съзидателният цикъл. Огъня управлява други два знака. Тук са змията и коня. Нали, то е свързано, огъня като природен феномен е свързан с змията и коня, които са телети близнаци, като знаци. След това имаме земя. Природен феномен земя. Той е много интересен, защото е свързан с прехода на всеки един сезон и там имаме 4 знака при природния феномен земя. Те са дракон, куче, коза и само след последния и вол. 4-те знака, те отговарят на знаците, нали, дракона е овен, кучето е везни, вола е козирог, а пък козата е рак на нашата. И всъщност дървото подхранва земята. В земята се ражда метала. Нали, това е следващия природен феномен. Метала е свързан с маймуната и с петела, които са лъва и девата. Точно така, лъв и дева, като огледални стоят. Нали. И вече върху метала се кондензира водата. Нали, тя реално тя се ражда или се кондензира водата. И водата са плаха и... Айде, имаше и още нещо. А, да, глигана и плаха, които са скорпион е глигана, плаха е стрелец. И водата подхранва дървото. Това е съзидателният цикъл. Реално изглежда по този начин. Дървото подхранва огъня, огъня подхранва земята, земята подхранва метала, или в него се ражда, метала подхранва водата и водата отново дървото. И се завърта съзидателния цикъл. Та всъщност в китайската медицина, ако ние имаме болест, която е примерно тип огнен природен феномен, да кажем възпалителни процеси, дървото е свързано с храните. Трябва да се ядат определени храни, които да подпомогнат тялото да се възстанови. Обаче ако имаме сковавания, примерно да кажем, всяка форма на плексит или даже остеопорози, тогава трябва да се работи с методи, които са свързани с огнения, за да се подхрани. И всъщност
Това са вендузите, това е моксата. Тя мокситерапията, реално и китайската медицина, която познаваме, акупунктурата, те са в един дял. Акупунктура и мокситерапия си цял дял в китайската медицина, които работят с така наречените точки и канали. Друга грешка, нали, която често се прави, че се наричат меридиани. Нали? Това е много грешно, защото човек не е глобус, за да има меридиани. Това са канали, енергийни канали, които имат точки. И примерно, ако човек, да кажем, има всякакви плеврити, проблеми с белия дроб, ако кажем, тогава вече трябва да се, през земята трябва да се правят масажи. Земята е свързана с масажите. Той е най-известен, нали? Той е китайския традиционен масаж. Нали, това са методите. Обаче имаме и деструктивен цикъл, който стои вътре под формата на петолъчка. И тази петолъчка, всъщност, тя е много, много ценна при китайците. Тя е свързана с петте природни фактора и е свързана с... даже има на знамето на китайците, петолъчката. Тя е всъщност свързана с деструктивните фактори. И те стоят така. Дървото със своите корени пробива земята. Земята огражда водата. Нали, създава речно корито. Водата гаси огъня, огъня топи метала, метала сече дървото и се завърта. Това е деструктивния. И всъщност, през деструктивния цикъл при природните феномени, които са и от китайската астрология, и в китайската медицина респективно, човек може много бързо да види всяка една болест как се активира. Основните два патофактора в китайската медицина са патофактор студ и патофактор горещина. Това са основните два. Те съответстват на две планети в астрологията, Марс и Сатурн. Сатурн е свързан с най-студеното време, зимата, Козирога. Той е свързан с патофактор студ. Това са всякакви болести, които се активират по време на студено време или заради студено време, студен вятър и така нататък. И всъщност, те са много по-вероятно да минат към хронични проблеми и при тях самото лечение е по-бавно. По-бавно се възстановява човек. Другия патофактор, който е интересен, това е патофактор огън. Това са всякакви форми на възпалителни процеси, всякаква форма на травматология. Щупвания, прорезни рани, изгаряния. Нали? Там имаме буквално нараняване на тъкани и всякакви други системи даже в тялото. Даже и органи могат да се наранят, даже чрез инфекция. От някакъв друг микроорганизъм, вирус, бактерия, гъбичка или каквото и да е. Та идеята е, нали, че там по-бързо се овладяват, нямат тази склонност да хронифицират, но трябва да се... Там самите методи са доста по, как да кажа, инвазивни. И, нали, те могат да се повлияват от игли, между другото. Има специална техника за обезболяване с акупунктура. Защото акупунктурата и акупресурата, те реално работят с едни и същи точки, както и мокситерапията. И едни и същи канали. Нали? И другото нещо, което е интересно като връзка, може да се добави. Това е вече циклите в китайската медицина. Има едни така наречени хронобиология, които представляват следното нещо. Във всеки ден от седмицата разделяме деня на 24 равни части. Денонощието на 24 равни части, като деня от изгрев до залез има 12 части и нощта от залез до изгрев имаме още 12 части. И всяка една от тези части е свързана с различен орган или система. Всъщност това нещо е взаимствано директно от астрологията и има пряка връзка с индийската астрология, така наречената система на Даша и Букти в индийската астрология, което е много ценен метод. Между другото, в България се практикува този тип хронобиология, която е китайска медицина, базирана на дадени точки, в дадени часове се отварят канали. Това означава, че примерно, ако имаш проблеми с бъбреците, в точно определен ден или всеки ден, обаче в различни часове, е хубаво да се третират дадени точки. Имайте напред, че не е задължително да е акупунктура, може да е просто акупресура, което си е точковия масаж. Нали, всеки може да го прави. И аз имам голям късмет, нали, че съм живял дълго време с леля ми, която е професор по китайска медицина. Някой ден ще дойде тя на някои от предаванията да даде допълнително информация. Много благодаря. Информацията беше извор. Да. Пожелавам много здраве и много знания. А вие останете с Healthy Morning и с рубриката Култура на фиш.